Пета глава. Татко Ефрат. Гемията на Кир Ламбрус беше голяма, плоскодънна, с едно единствено широко платно, което ловеше по пътния вятър и добре се издуваше. Ние се настанихме в предната част на баша, както скоро научих, че се нарича това място на гемията, под навес от здрава рогоска. Нощем ние накланяхме тоя навес още повече, за да се предпазваме от студеното въздушно течение, което понякога ни срещаше на завоите. А денем навесът ни бранеше от жаркото слънце. Каква стока возеше гемията, да си призная, нито питах, нито разбрах. Кир Ламбрус беше заповядал плътно да покрият качетата и балите, що превозвахме, така че задната част на гемията, където бе кормилото, беше цялата заслана с почернели и мръсни рогоски. Мустафа, единият от двамата гемиджии, гол до кръста, мургав и с остра спластена коса кюрт, малко по-възрастен от мен, цял ден тичаше по тях и чудя се как не си счупи краката. Сега аз гледах всички хора най-вече в краката, защото на места под рогоските нямаше никаква подпора, и той често хлътваше или се препъваше. Споменах за кормилото. До него седеше вторият гемиджия, Лязим Баба, суданецът. Стар, вече сбръчкан и толкова черен, като да бяха го пушили на огън, той говореше грамогласно и думите му отчетливо се чуваха по цялата гемия. Случеше ли се да мине край мен, а аз лежах все под навеса, Лязим Баба се спираше, приклякваше и почваше да ми разправя някакви приказки за духове, които нощем тичали по водата или пък се надбягвали, яхнали хвъркати риби. «А ти виждал ли си ги?» питах аз. Той клатеше отрицателно глава. «А тогас откъде знаеш?» «Знам», рече той и таинствено се усмихваше. Съвсем друга беше усмивката, която отправяше към седналата до мен Лилях. Той оголваше белите си като на кон едри зъби, а очите му ласкаво и добродушно се смееха, и той казваше по-турски, на който език твърде забъркано говореше, повтаряше все едно и също. «Ханъм ефенди», това означава госпожица, «много хубав». «У, такво с хубав, очи, очи, много облазе». Наистина, откак се качихме на гемията, нашата Лилях съвсем се бе разхубавила. Страните й бяха поруменели, свежият дъх на реката караше очите й да блестят, пълни с надежда. Тия грамадни черкески очи, които дори черният Лязим Баба, суданецът, не можеше да отмине без да им се усмихне. Докато гледах високите, менящи се брегове, тъй еднообразни и различни с всеки нов миг, аз неволно чувствах, че нещо необикновено става край мен, сиреч край Лилях, защото тя седеше все под навеса, недалече от мен. В разговорите с бати, станали от нямане какво да се прави безкрайни, все по-често се намесваше Ел Шахин, а покрай него и младият шумен кюрт Мустафа. Понякога, разбира се, закрепил кормилото, идваше и черният Лязим Баба, но той само приклякаше и безмълвно гледаше с възхитени очи девойката, или пък случеше ли се да каже нещо, да обясни, защото десетки и десетки пъти той бе плувал по реката, гласът му екваше по цялата гемия и заглушаваше неспирното съскане и кипене на вълните, които неизменно ни съпътстваше, откакто тръгнахме от рака. То се знае, че и аз се вмесвах в разговорите им. Не ми е в характера да мълча и пък и да си призная, имам си за всяко нещо свое мнение и обичам да го казвам. Ало откакто ме раниха, имаше часове, в които се чувствах потиснат и мрачен. Повече наблюдавах, слушах, отколкото да говоря, по-често размишлявах, отколкото да споря с другите. А и не само това. Някаква ленност ме бе обхванала. Мислех си, където и да ни носят течението и вятърът, каквото и да ни чака там, за сега ние не можем да се оплачем. Едно спокойствие, лъжовно може би, ни обгръщаше и нам не ни оставаше нищо друго, освен да събираме сили, за да гледаме или да разговаряме.
Колко са високи тук бреговете? Възкликна с пеещия си глас при вечерта на втория ден Лилях, като изви хубавата си главица надясно и после наляво. Погледнаха натам и мъжете, които я бяха наобиколили. Не останах назад и аз. Тук реката се стесняваше, да, имаше най-много стотина, 150 крачки, и аз ясно различавах не само отвесните белите беширени скали, подкопани на безброй места от водата, но и дългите, тъмни, увиснали корени на тамариските, розово или лаво нацъфтели по края на брега, които корени, като браснарски завеси от синци, прегращаха входовете към тия издълбани от реката подмоли и пещери. Някъде наблизо изпърполя ято диви патици. Отдалеч се носеше пронизителен вик на непознато нам животно. И всичко това, прибавено към свежия дъх на разлюляната река, прибавено към побелялото като тебеширените брегове небе, към плющенето на издутото над главите ни платно, до толкова беше различно от безрадостната гледка, която ни обграждаше само преди няколко дни, че ние не можехме да отмахнем очи и всеки повтаряше думи, които бяха безсилни да изразят чувствата ни. «Каква дивна красота!» – възкликна брат ми. А шумният, весел Мустафа врътна лъскавите си очи към Лилях и запя. «Забрави ли ме вече или никога не си ме знаела, господарко на розите, благоухание на розите?» И по нас я пеят тая песен, рече Ел-Шахин, като въздъхна и от моя поглед не избягна, че както лицето му, така и цялото му тяло мъчително се напрегнаха по познатия ми вече начин. Разчувстван повече от всеки друг път, той не се удържа и също запя. Гласът му не беше така ясен и силен, както гласът на Мустафа, но вълнение и нежност трепкаха във всяка извивка. Той пееше и нарочно не поглеждаше към нас, а някъде надалеч, напред, където бреговете като да се събираха в тесен пролом, и ние слушахме занемели как се гонят двата гласа, как си говорят и по-младежки тъгуват. Немели поглеждаш вече или никога не си ме поглеждала, господарко на розите, благоухание на розите? Не, не се съмнявах. Мълчаливият Ел-Шахин беше залюбил бай Несторовата щерка. Залюбил я беше, както я любеше и бати. И страдаше, виждаше се от песента, страдаше мъчително и дълбоко. Това откритие ме смути. А тя? Погледнаха. Тя се беше извърнала цяла към брат ми, гледаше го в очи и го гледаше открито, с такава нежност и толкова щастие, че вместо да се успокоя, аз още по-силно се разтревожих. Но Ел-Шахин, не ще ли ги възненавиди той? Няма ли да намрази всички ни и да ни навреди накрай, макар обща съдба да ни свързваше досега? Бях млад, ала помнех не един такъв случай в Панагюрище. И майка ми, Бог да я прости, разправяше. А и по време на самото въстание бе станало нещо подобно, за което научих от всезнаещата леля Танаса. Двама, другари били, побрати ми, но не щеш ли залюбили една и съща? А тя, като всяка душа, един я избрала. И какво сторил другия? Убил я, а после и себе си, нежели да я остави на предпочетения. Тъжна история, страшна, предупредителна. И като си помислех, че брат ми и Лилях нищо не подозират и че аз самият не трябваше на никаква цена да им казвам. Песента свърши и Ел-Шахин още дълго остана неподвижен, загледан напред. Но веселият кюрт не можеше да седи на едно място. Той скокна прав, сложи ръце пред устата си като фуния и безпричинно викна с все сила. Ехе-хе, ние сме, от Ракка за Фелуджа отиваме. На кого се обаждаш? Попита заинтриговано бати Лукан. Има ли горе селища? Не, няма, ухили се Мустафа. Е, тогава? Аз тъй си викам. Добре правиш, няма що. Викам си, суданецът ме научил. Кажи им, лязим баба.
Амчитай, рече черният гемиджия. Много вика хубаво, много не вика лошо. Но защо, недоумявахме ние? Кое е хубавото и кое е лошото? Амчитай, блесна всичките си зъби той и смешно, безпомощно вдигна огромните си ръце. Сам човек вика, много хора няма вика. Аха, почвам да се сещам. И аз като че ли се догаждам, Лукане, кимна бай Нестор и прибави на български. Това ще да е като в тъмницата. Много ли са? По-бързо минава времето. Сам ли е човек? Ако не извика, ще полудее. Аберга дашлар, все се каня да ви питам. Вие на какъв език приказвате? Вмеси се внезапно Мустафа. И вчера ви слушам и тая сутрин. Християни сте, а не сте гърци. И арменци не сте. Погледнахме се един друг. Всъщност нямаше защо да крием. Предварително го бяхме решили. Българи сме, Мустафа. Българи ли? Какви бяха тия българи? Ами нас гледай. Обадих се аз насмешливо и го погледнах. Един нищо и никакъв кюрт ще ме пита с такъв глас, какви сме били българите. Ехе, и бях готов да му разкажа набързо за нашите царе и как е треперел Цариград от нас, а лабати ме изпревари. Българите са народ като всички други народи, Мустафа, славянски. Колкото гърците сме на брой. Аха, значи толкова много. А дали знаеше наистина колко са гърците или ги пресмяташе по уния, които беше срещал в Рака и Фелуджа? А къде е той? Страната виде? Попита с неотслабващо любопитство той. Нашата страна, Мустафа, е далеч. Ти, Истанбул, знаеш ли къде е? Подхвана го на свой ред бати. Нали и без това си е учител по землеописание. Горе-долу знам. Е, като вземеш от Истанбул на север и на запад, та чак до Дунава, всичките тези земи са все България. Българистан по-турски. Ами това Дунава какво е? Река, Мустафа, голяма река. Два пъти по-голяма от вашия татко Ефрат. Брей, два пъти. Шегуваш ли се? Истина ти казвам, Мустафа. Как беше името? Дунав, Мустафа. Вие, мюсюлманите, я наричате Туна. Туна. Аха, майче съм чувал такова име. Вярно бе, разправяха, че имало такава река. Неочаквано той стрелна бати с удивен поглед. Я чакай. Ама тогава, таз война де, дето ще се дига с московеца, чете май за вас, а? Чувах, спомням си. Това си е отделна работа, отвърна бати уклончиво. Ние нищо не знаем. Ние с моя брат сме търговци. Бръсначи продаваме. Бръсначи ли? Бръсначи, Мустафа. Но беше то. Дойдохме по работа при тия наши приятели. Те по тези места живеят, после разбойници ни нападнаха и всичко се обърка. Объркан беше разказът му и друг на мястото на кюрда. Лесно би го схванал, но той само махна с ръка. Е, рече, всякакви хора има по света. Едни търгуват, други от разбойничество вадят хляба, трети пък на война рекли да вървя. Е, има и такива. Ами ако много им се ходи да вървят, на мен, Аркадаш, хич не ми е до война. Ако щете да знаете, на сила да ме накарат, пак няма да отида. Той видя по лицата ни учудване и веднага ни повери тайната си. Решил съм, рече той, като поглеждаше горделиво към Лилях. На здравата съм го решил вече. Щом предадем в Фелуджа стоката, зарязвам и гемията, и гърка. В Багдад отивам. Войчо имам в Багдад с два дюкяна, търговец съм решил да ставам. Па който иска, нека прави война. Да, и това беше решение. Докато го слушах, аз си спомних за моя Абу Талиб и за разговора, който бе водил с дярбекирските агалари вечерта, когато стана известно от вестника, че предстои война. Една и съща вяра, а колко хора различни. Как силно исках да се убедя,
че в края на краищата човещината ще възтържествува, че моят Абу Талиб не само ми е простил необходимата лъжа, но че ме е разбрал и не ме помни с лошо. Така пътувахме още 3 дена, някъде по-бързо, другаде по-бавно. В началото нощем не спирахме, ала откак реката се разшири и стана по-плитка, скриеше ли се слънцето, ние хвърляхме котва в някой закътан дял на брега и преспивахме там до заранта. На няколко пъти гемията ни, макар плоскодънна, заора в тинестия пясък и нужни бяха неимоверни усилия, за да я изтласкаме с дългите прътове. Друг път сред течението неочаквано се подаваха остри върхове на подводни скали, обкръжени от пяната на вълните, и само умението на опитния Лязим Баба ни спасяваше от страшна беда. Често реката се делеше от тесни, тинести ивици, дето си почиваха целия тая чайки и водни лястовици. Веселият Мустафа се забавляваше да стреля по тях с дългия си ръждясъл пиштов и птиците изведнъж излитаха, като огласяваха ширинето с резливите си подплашени крясъци. Случваше се да заобикаляме и някой обрасъл в буйна растителност остров. Вятърът донасяше до нас уханието на цветя, аромата на смоли. И в такива минути мен лудежки ме обземаше желание да скокна от гемията на брега, да се гмурна през гъсталака, да се търкалям сред избоялата трева. Не. По-добре, че отминавахме без да спрем. Мъчително беше, като си помислях, че дори не мога да стана прав. Раната на рамото ми с всеки ден зарастваше, а оная, незначителната, както я наричах в началото, раната на крака, бе отекла и сега заемаше всичките ми грижи. Споменах, че реката стана по-широка, а с това и по-плитка. Причината бе в местността, тъй като със всеки нов ден бреговете все повече се отдалечаваха и снишаваха. Изчезнаха белите дебеширени скали и пустинята често се заменяше от необятни степи. Тук там се виждаха развърнати кози стада или дълги редици полюшващи се камили. Малки финикови горички виреха стебла сред тая равнина, а срещаха се вече и шатри на отделни бедуини и заоблени глинени къщи на отседнали люде. Дори на два пъти отминахме малки пристанища, откъдето деца и мъже ни махаха с ръка за поздрав. Мустафа не им оставаше длъжен. Ехей, дереше гърлото си той, ние сме от рака за Фелуджа, отиваме. Или пък питаше, мина ли надолу гърбавия, а, гърбавият мина ли? Кой е той гърбав, реках най-сетне аз, приятел ли ти е? И той ли отива в Фелуджа? Мустафа врътна рамене и се разсмя. Няма никакъв гърбав, смигна ми той. Е, как така? Защо ги питаш тогава? Питам, да се намирам на работа, пък и те да се чудят. И той изтича по рогоската, за да оправи извилото се платно. А в това време от към кормилото към нас заприища някакво ръмжене, което скоро заприлича на песен. Пееше Лязим Баба. Но пееше на своя непознат език и само тъжният припев ни говореше, че той може би си мисли сега за африканската си родина, откъдето кой знае преди колко години са го отвлекли и където той никога нямаше да се върне. Седях, слушах, а жал и мъка ме гнетяха. Защо е тъй устроен светът? Питах се аз горес. Може ли вечно да бъде така? До мен, под навеса, брат ми, Бай Нестор и Ел Шахин тихичко си говореха. За какво ли? Не ги слушах. Очите ми не се откъсваха от огромния дулап, проточил се от левия бряг към течението на реката, едно от ония причудливи приспособления за вадене на вода, каквито все по-често срещахме и които изпълваха тишината с нестихващо скриптене и плясък. Наистина устроено. Разглеждах глас с нарастващо любопитство, като си спомнях, че за такава цел у нас впрягат слепи коне или безропотни магарета. Но колко вода може да извади едно животно? Пои ли се пустиня с толкова вода?
Тух фелахите, това са селяните, бяха впрегнали самата река в работа. От брега към вътрешността бе издигната каменна стена и напреки на нея, в сводестите и отвори, се въртяха няколко грамадни дървени колела. На тях висяха закачени дълги гарнета. Течението ги тласкаше и издигаше пълните гарнета нагоре, те се преобръщаха и изливаха загребената вода в големия улук, закрепен върху гребена на каменната стена, а по него тя се изливаше на брега в тесни изкопи, които я отвеждаха по нивите и градините, тук вече многобройни и просторни. Ей, такива долапи трябва да се издигнат у нас по цялата Марица и навсякъде, извиках аз възпламенен. Брат ми погледна долапна. Кимна ми, да ми каже, че е съгласен и пак продължи разговора. Това ме озадачи и се заслушах. Той каза, че утре ще стигнем Салахие. Мустафа ли беше този той или суданецът? Пък и Салахие ми говореше толкова, колкото Майдин, който отминахме. Салахие, Абу Кемал. Тия места са ми познати, Аркадашлар, кимна сириецът. Да, и аз съм за Салахие. Оттам се отива направо към Палмира. После хопс и Триполи. Дълъг път още, момчета, поклати глава бай Нестор. Дълъг, но славен, усмихна му се ободрително бати. Е, тогава Салахие да бъде. Ще им кажем, че сме решили там да слезем. Може и да се измъкнем през нощта без много приказки. Ще ни усетят, Елшахин, пък и да се измъкнем. Те ще си помислят, че нещо е станало с нас, виж, че вдигнали властите. Най-добре е да им кажем, че сме решили да се върнем в Дейр-ес-Сор. Ще поискаме да ни стоварят в Салахие, ушким оттам ще вземем някоя гемия за назад. Умно си го измислил, Лукане. Какво ще кажеш, Елшахин? Съгласен съм, каза кратко сириецът и аз, подозрителен вече към него, дълго се мъчих да открия в тъмните му очи нещо опасно за нас. Салахие беше още неизвестно колко далеч, когато нещо ме удари по лицето. Не можеше да бъде комар. Те са леки и аз отдавна не обръщах внимание на тяхното бръмчене. Почесах с ръка бузата си. Не месър беше. Опипах наоколо постелята. Нищо не намерих. Ала в същия миг Лилях извика. Какво е това? Кое? Не знам, нещо ме удари. И мен. Изведнъж покрай нас, по нас самите затупкаха някакви сиво-зеленикави животинки. Десетки, стотици, хиляди. Навесът като да беше барабан, по който те думкаха. Скакалци! Скакалци! Развикахме се ние радостно смаяни. В същия миг дотича Елшахин, а след него и Мустафа. Конете ги, бийте ги, изхвърляйте ги от гемията! Крещяха те ужасно разтревожени и страхът им от малките дългокраки насекоми ми се стори така непонятен, че прихнах да се смея. По-скоро, викаше сдържания друг път сириец. Мустафа, лопата имате ли? Метла? Лукане, изривайте ги във водата, ще ни затрупат, ще изпогризят всичко. Занемях. Не бях и помислил за такова нещо. А те наистина можеха да ни затрупат и да изгризят въжетата, защото налитаха на такива гъсти рояци, блъскаха се и се стремяха към гемията, че където и да погледнех, наред всичко бе вече позеленяло от тях. Всеки, дръж, много, гръмна гласът на кромчията. Гемия, хайде, хоп! И наистина, изведнъж гемията се залюля, наклони се цяла, изви се и застана с широкото си платно косо към налитащите рояци. Скакалците се заблъскаха в него, падаха и се засвличаха по навеса, който чевръстият Мустафа в същия миг още повече наклони. И тогава ние двамата с Лилях, тъй както седяхме под него, видяхме зрелище, каквото едва ли някой някога е виждал. Непрестанно, като че из отприщен бент, пред нас на баша течаха цели грамади скакалци.
сиво-зелени, тръпнещи, подскачащи грамади, които Мустафа и Ел-Шахин, единият с дървено гребло, другият с дълга метла от жилави пръчки, ринеха, метяха в реката. Апа ти? Къде бе той? Апа и Нестор? Чувах гласа му някъде встрани. Чувах песния лай на Балю, чащия рев на камилите. Ех, как да не бях здрав, как не ми беше вред кракът, идеше ми да се разплача с глас. Колко продължи тая невиждана борба, не мога да определя. Сигурно не повече от няколко минути. Но когато тя завърши и гемията пак пое по течението с носа напред, навсякъде, където погледнех, имаше размазани, пърхащи и подскачащи насекоми. Избърса лицето си Ел-Шахин. А на Рали в началото му беше весело. Какво чак толкова се оплашихте от тия животинки? Насилих се да се усмихна аз. Щяхме да ги закараме до Фелуджа и толкова. Ако Кир Ламбрус научи, че сме го лишили от неочакваната печалба... Но аз още не бях завършил, когато при нас дойде суданецът. Той гледаше към небето и въртеше смутено глава. Не хубаво, рече той. Лошото мина, лязим баба, потупа го по гърба брат ми. Благодарение на теб потървахме се, да си кажа право, и аз като Рали в началото взех всичко това някак на шега. Не, ефенди, много лошо още. Как още? Още скакълци? Негърът гледаше към небето. Не, не. Ех, слънце грее. Пък и е горещичко, като в пеш, прибавих аз. Но черният лязим баба не преставаше да клати глава. Горещо, ох, ами скакълци, ефенди, дето много скакълци. Защо тук? Защо на река? Защо на гемия? Ами, такъв ще им е бил пътят, обадих се аз пак и всички се засмяха. Само не и суданецът. Много лошо, рече той и се опъти назад при своето кормило. Иди го разбери, сви усни бай Нестор. Брат ми не отговори, ала се виждаше, че и той не разбираше. Ел-Шахин взима метлата и започва да чисти баша. Хвана се да помага и Лилях, но видях, че нейното участие смущаваше сириеца. Той подаде мълчаливо метлата и отиде в задната част на гемията, където Мустафа вдигаше застланите върху стоката рогоски и ги изтръскваше във водата. Брат ми и бай Нестор гледаха към ниските голи брегове напред и тихичко разговаряха за предстоящото ни слизане. Какво ни очакваше в Салахие? Ще успеем ли там да закупим още 3 камили? И на каква цена бихме ги купили? Защото парите ни застрашително намаляваха, а трябваше да ги пестим за парахода в Триполи. Ох, лошо, дойде пак гласът на суданеца. Побъркал се от скакълците горкият лязим баба, мислех си. Или пък някой от водните му духове ще да го е изплашил. Но както седях излегнат, погледнах бегло небето. На запад чисто и жарещо. Но на източния бряг хоризонтът бе завзет от синкави, черни облаци, плътни, твърди, като да бяха от желязо. Те така бързо приближаваха, че аз се смаях. Това ли е лошото на лязим баба? Погледнете, изкрещях аз. Пате, бай Несторе! Какво става, Рали? Но те и двамата бяха проследили погледа ми и мигновенно старият заточеник ахна. Как е могъл да знае, изпъшка той? Откъде на къде? По скакълците. Разбрал я, че бурята ги гони насам. А щом ги гони, и тя ще дойде. Само че стига сме разсъждавали. Мустафа! Ей, Мустафа! Обръщайте гемията към брега. Буря иде. Тук брегът е равен, ефенди. Докато не намерим закритие, няма смисъл. Ей, там, вляво, има остров. Зад него да се приберем. Лясим баба, чухме вика на Мустафа. Карай зад острова на завет. Остров далеч, лошо близо, отвърна суданецът. И наистина, преди още гемията да се извие към спасителния остров,
Някъде горе сред облаците, които хищно настъпваха към запрялото насред небето слънце, грамотевицата започна да ръмжи. Въздухът стана тежък, задушен. Вятър още нямаше, ала водата край гемията започна равномерно да се издува и спада. Внезапно стана тъмно. Погледнах нагоре и видях, че слънцето го няма. Заваля, рече бати, лилях, прибери се под навеса. И наистина, първите тежки едри капки затупаха по рогоската и ми припомниха първите долетели скакалци. Вярно е, вярно, казва народът, едно нещастие не иде никога само. Остави нещастията на страна, бай Несторе. Виж, добре ли е завързана камилата. Рали, повикай при себе си Балю. А ти, лилях, влез по-навътре и се облечи. Докато брат ми по навика си се разпореждаше с нас и заповедническият му глас плющеше, самият той прибра още по-назакрито торбите с храна, оръжието и барута. Ел Шахин, къде си, брате? Помагам на Мустафа да свали платното. А как ще стигнем тогава до острова? Не можем стигна. Ще се оставим на волята на Алаха, Аркадаш. Наистина, безсмислено беше да мислим, че ще стигнем до острова. Цялото небе бе вече черно, ниско. Стана тъмно, като в най-мрачна нощ, и ние едва се виждахме един друг. А горе гармелите се гонеха и търкаляха, докато изведнъж цялото ширине ослепително просветна и оглушителен трясък ни разтърси. А после за миг зацари бездънна, ужасяваща тишина. И тогава започна нещо, което трудно може да се разкаже. Дъждът се изливаше отгоре ни, вятърът фучеше, въртеше се и ни дърпаше с всички сили, вълните подхвърляха и заливаха гемията. Тряс! Раздиряше се черното небе и ние се взирахме обезумели в призрачно белите си лица. Буу, чаха хоризонтите и пак дъжд. Държите ли се един друг? Завързахте ли се? Ревеше със все глас брат ми, силно стиснал ме с едната си ръка, а с другата сграбчил лилях и стожера. Бай Несторе, държиш ли се? Държа се, Лукане. Господи, какво имало да изтърпим? Само да не се обърне гемията, момчета. Само да не се обърне гемията, момчета. Само да не се блъснем някъде. Не, нямам сили да опиша по-нататък. Гемията ни се въртеше всред кипящите вълни или Азим Баба, или се беше скрил безпомощен някъде на завет, или беше отнесен от урагана. А Ел Шахин? А Мустафа? Внезапно почувствах, че цялата гемия се надига, надига и изведнъж пух! Паднахме някъде, потънахме. Обърнахме се. О, Господи! Лилях! Татко! Лукане! Бате! Крещях аз. Смелост! Няма да се обърнем! Смелост! Викаше бати и гласът му, груб и страшен в тоя миг, ни успокояваше повече от всяка нежност. Не се обърнахме. Плоското дъно на гемията ни спаси. Но друга вълна ни подхвана, залюляни, издигна ни на гребена си и със страшна сила ни запокити. Гемията се удари в нещо твърдо, прекатури се на едната си страна и ни разпиля и нас. Аз се изтърколих и така силно пресрещнах болния си крак в напречната стена, че диво изкрещях. Къде сте? Рали, лилях, чувах от някъде гласа на бати. И после пак воят на вятъра. Но той вече не ни люлееше. Разбита или не, гемията ни беше заседнала някъде. Ние бяхме спасени. Разтоварвайте бързо всичко. Разтоварвайте, че ще отнесе назад гемията. Гемия вържем, много вържем. Ей, скали, въжета, Мустафа, Деа. Лязим Баба минаваше наблизо и дори се наведе да попита за Ханъм Ефенди, но той беше така черен, че в тъмнината не можах да го различа. Живи ли сте всички?
Ранен ли е някой? Тревожехме се един за друг. Лилях бе изкълчила ръката си, а бузата на Ел Шахин беше разкървавена. Къде сме? На кой бряг? Питах аз Бати, който ме изнасяше на ръце от легналата на едната си страна Гемия, докато Балюс кимтеше и лаеше край нас. Не знам още, Рали. Важното е, че се спасихме.